Добър вечер. Гледате новините на телевизия Черно море. Прави впечатление, че там, където община Варна анонсира сериозни инвестиционни намерения и започва да решава проблеми на цели райони, изведнъж започва противопоставяне на хората. Нека хубавите неща, които могат да се случват в града, не бъдат спъвани с изкуствено създадена конфронтация, защото се появява усещането, че има определен кръг хора, които искат в града нищо да не се случва. Това заяви кметът Иван Портних по време на редовното 8-мо заседание на местния парламент в коментар по бурните емоции в зала по част от темите в дневния ред в града. Бурни емоции огласиха 8-мото редовно заседание на местния парламент във Варна. Няколко групи от граждани изразиха мнения по различни теми от дневния ред на града. Подробният устройствен план на кварталка Кайсиева градина, прият през 2010 година, устройствения план на Чайка, футболен клуб Спартак и темата за църква в гробищния парк се превърнаха в основни теми до обед. Кметът Иван Портних коментира част от тях. Тези въпроси, в крайна сметка, наистина трябва да ги решаваме по начин, по който на първо място да бъде обществения интерес, закона, но без да противопоставяме едни граждани на Варна на други в, нали, една некоректна, бих казал, ситуация. Така се случи в Чайка, защото интересът на общината всъщност е единствено и само да оправя междублоковите пространства, улиците, паркоместата, детските площадки, спортните площадки, т.е. да създадем един наистина европейски облик на районите на града, за каквото аз лично съм поел и ангажимент. Иван Портних коментира и напрежението, свързано с строителството в Кайсиева градина. Един разумен диалог с експертите, с реалното зачитане на закона, да бъдат изчистени тези проблемни зони. Аз затова поемам и ангажимент да наложим временна забрана до изчистването на ситуацията в Кайсиева градина, до преминаването на разглеждането на тази тема в рамките на ресорните комисии на Общинския съвет и едно крайно решение на практика на Общинския съвет. Стадион Спартак и Локомотив заедно с прилежащите им съоръжения ще се ползват безвъзмездно от футболен клуб Спартак Варна, което ще позволи на клуба да регистрира отбора в Българският футболен съюз и да приема домакинство на официални двубои. С златни почетни знаци за заслуги към Варна ще бъдат удостоени началникът на Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров, капитан първи ранг професор Боян Медникаров и ректорът на Икономическия университет професор доктор Пламен Илиев. Предложението на кмета на общината беше утвърдено на сесията. Общинският съвет във Варна прие и носителите на наградите Варна за ярки постижения в областта на културата, науката, висшето, училищното и предучилищното образование за 2016 година. До края на май ще бъде пусната в действие електронната билетна система във Варна. Това съобщи кметът на Варна Иван Портних. Електронна билетна система на Общинско дружество Градски транспорт ще заработи в най-скоро време и с един билет ще може да се пътува по няколко линии. Билетната система е изградена, но в момента върви обществена поръчка за фискалните устройства. Вече сме на финалната права по проекта за интегриран градски транспорт и общинското дружество ще стане рентабилно. Това ще гарантира качеството на обслужване, нови инвестиции в подвижния състав и сигурност на всички хора, които работят в системата, каза кметът на града Иван Портних. Общинският съвет Варна прие актуализацията и оптимизацията на транспортната схема в града. По предложение на градски транспорт беше решено да се преустановят курсовете по линии 2, 51, 3, 15, 15Б, 115, 19 и 118Б. Последните 4 не се изпълняват повече от 5 години. Беше решено и да се сключи споразумение с община Белослав за експлоатация на корабчето Бела. То е предоставено на община Варна за рейсове между Морска гара и район Аспарухово. На мирен митинг се събраха днес варненци, живеещи на улица Студентска номер 6. Недоволството им е породено от незаконно построени съоръжения от наематели на заведение за хранене, прикрепени към фасада на сградата. Собственици на имоти на улица Студентска номер 6 се събраха пред сградата в знак на протест срещу незаконно строителство. Така те решиха да изразят гражданската си позиция по повод проблем, който от години им създава неудобство. Става въпрос за стълба, изградена от собствениците на заведението в сградата, прикрепена към фасадата, която пречи на влизането на автомобили в подземния гараж и на аварийния изход.
Според протестиращите, съоръжението е незаконно построено. Те твърдят, че са информирали община Варна, районното кметство Приморски, РДНСК, ДНСК и пожарната, но въпросният обект все още не е премахнат, въпреки издадена заповед от 14 август миналата година от кмета на район Приморски. Този протест е с цел да бъдат най-накрая спазвани правилата и наредбите, които излизат от институциите. Когато има някакво нарушение, просто то да бъде ограничено и да бъде спряно във времето. Както в случая, това е незаконен строеж, това е постройка, една стълба, която нас ни прече на влизане на автомобилите в нашите паркинги. Отделно това не е само паркинг, то се води авариен изход. Тоест с тази стълба те първо, че я строят без да вземат никакво разрешение от нас като живущи в кооперацията, те самоинициативно си я построяват. Отделно, въпреки че излиза заповед от кмет на район Приморски да бъде съборена, да бъде премахната по-скоро, те вече 6 месеца по никакъв начин не са предприели никакви действия. От пресцентъра на община Варна съобщиха, че за металната стълба и преградната стена към заведението действително от район Приморски има издадена заповед за премахване. Даден е срок на собствениците за доброволно изпълнение. Тъй като това не е станало, районната администрация е съставила констативен акт за издаване на наказателно постановление с глоба. Община Варна ще започне действия за принудително премахване на съоръженията. До момента по плана Юнкер България има инвестиционни намерения в 22 проекта. Стана ясно на конференция във Варна с наслов Инвестиционният план на Европа. Очакванията са планът да мобилизира около 315 милиарда евро в Европа за срок от 3 години. Предимството му е, че няма ограничение на броя на проектите за държавите от Европейския съюз. Ще бъдат одобрени тези, които са най-издържани в икономически смисъл. Очакваните прогнози за мобилизирани средства по плана Юнкер са за 315 милиарда евро в срок от 3 години. Това каза във Варна ръководителят на представителството на Европейската комисия в България Огнян Златев. Той участва в конференция «Инвестиционният план за Европа». Форумът е организиран от Европейската комисия и се провежда в най-големите български градове. Към момента, след първата цяла година от реалното действие на плана Юнкер, вече имаме над 220 проекта от 25 страни членки, които са на мобилизирали капитали на стойност над 82 милиарда и 100 милиона евро. България до този момент участва активно в направлението, което осъществява подкрепа за малки и средни предприятия. Две български банки вече са получили кредитни линии, с които да отпускат средства на одобрените проекти. Всички проекти, които се подават, се разглеждат единствено на базата на тяхната икономическа ефективност. На тяхната икономическа жизненост, ако можем така да се изразим. И за това ще спечелят по-активните, по-гъвкавите и хората с по-смели идеи. Целият процес на отпускане на средства се управлява от Европейската централна банка. Парите не са безвъзмезни. Става въпрос за кредитиране при много изгодни условия. Може да кандидатстват частни предприемачи, публични предприятия, общински и публично-частни партньорства. Няма срок, но по думите на Златев, колкото по-бързо кандидатстват желаещите, толкова по-голям шанс имат. Една от целите на плана е европейската икономика да стане по-ефективна в енергиен смисъл и по-малко зависима от Русия. В навечерието на 120 годишнината от основаването на Варненското тракийско дружество капитан Петко Войвода, тракийци поднесоха цветя на мястото, където е поставено началото му. На 12 май 1896 година във Варна е създадено първото тракийско дружество в България. Тогава то е било наречено Бежанско дружество Странджа. Днес носи името на един от основателите си, капитан Петко Войвода. До края на годината са създадени клонове на дружеството във всички български градове, в които живеят тракийци. Мястото, където е поставено началото на тракийското дружество във Варна, е училище Свети Методии. Сега на това място е пощата и има поставена паметна плоча. Ден преди 120 годишнината на дружеството пред нея се събраха тракийци, за да поднесат цветя. С това беше поставено началото на честванията. Курортът Светите Константин и Елена за втора поредна година ще се превърне в арт-сцена на открито. Шестима скулптори от Варна и други градове ще изваят своето вдъхновение от дърво пред туристите. По повод пленера в курорта беше организирана специална среща с журналисти. Фондация Свети Свети Константин и Елена с финансовата подкрепа на Фонд Култура към община Варна за втора поредна година организира пленер по скулптура. Темата е докосване до природата.
проектите, които се реализират по време на второто издание на пленера, са определени от комисия от представители на фондацията, Община Варна, Съюза на българските художници и на артистичните среди в града. В конкурса са участвали 34 проекта на 23 автори. Избраните проекти са 6. Техни създатели са Венцислав Марков от Варна, Иван Стоянов от Ямбол, Николай Йотов от Добрич и от София Даниел Мирчев, Николай Мартинов и Христо Кирилов. Благодарим на Община Варна и Фонд Култура, които и тази година подкрепиха това събитие. Благодарим и на нашите корпоративни партньори, които чрез своята помощ позволиха 6 автора от всички кандидатствали 23 с 34 проекта да реализират своите идеи. От тая година са само така млади момчета, които показват така, от моя гледна точка, аз разбирам долу-горе от този занят, показват една завидна техника, завидно така усърдие и тръпка. И се надявам тези прекрасни така проекти, които те са направили със сърце, да ги реализират и да намерят своето място в екстериора на Свети Константин Елена. От името на Община Варна искам да кажа, че сме щастливи, че можем за поредна година, за втора година всъщност да подкрепим подобна инициатива. Знаете, че Варна е град, в който можеш да се докоснеш до изкуството във всичките му форми почти всеки ден. Но да наблюдаваш процеса на неговото създаване, възможност, която предоставя един пленер, нямаш възможност всеки ден. И адмирирам и подкрепям подобни инициативи, защото те по някакъв начин възпитават в нас и познанието, и усещането за това как се създава изкуство. По време на срещата с журналистите, скулпторите продължаваха своята работа на открито. Изключително интересно е да се наблюдава творческият процес, който протича под небето. В изваяването на идеята и образа на помощ на ръчния труд идват инструментите. Така, ден след ден, ще придобият завършен вид творбите с заглавия. От природата, докосване до морето, воден танц, натура, нов живот и погълване. Моята творба се казва воден танц. Танцът, водата, т.е. е така, от природата, може би човек се докосва най-често с водата и темата на пленера е докосване до природата и според мен водата е едно наистина от така природните дадености, които човек се докосва най-често. Готовите творби от пленера ще бъдат представени на 20 май в обща изложба. След това 6 скулптори ще бъдат преместени на постоянните им места в парковото пространство на курорта Свети Константин и Елена, интегрирани в парковата среда. Така галерията на открито ще се обогатява и ще допълва неповторимата атмосфера на най-стария български курорт. Българската православна църква почита днес паметта на светите равноапостоли Кирил и Методий, създатели и разпространители на първата славянска азбука, глаголицата. Днес за 10-та поредна година своя празник честват и библиотекарите. 11 май се чества като църковен празник на светите братя Кирил и Методий, а на 24 май се отбелязва празникът на българската просвета и култура и на славянската писменост. Днес за 10-та година се чества и професионалният празник на българските библиотекари. По този повод в сутрешния блок на телевизия Черноморе гостува директорът на регионалната библиотека Пенчо Славейков, Емилия Милкова. Какви са днес предизвикателствата пред хората, отдали живота си на книгата? Че имаме особена роля. От една страна да сме отворени към новости, да ги прилагаме в ежедневната работа, но и да пазим така на всички любимени аромат на книгата, да запазим книгата като носител, който да предлагаме. И в този смисъл се опитваме да бъдем и съвременни, но да държим и на тази традиция в годините. Годишно Варненската библиотека има 20 000 нови читатели и около 100-200 000 посещения на година. До момента няма проблем с работната ръка, но според Емилия Милкова е много вероятно в бъдеще да се появят сериозни трудности. В страната и сега се намират трудно специалисти в тази област. Само в София и Велико Търново има специалност библиотекознание.
Радват се тези специалности на добър прием, но се оказва, че после явно кадрите, които се подготвят, са доста квалифицирани и някак се ориентират към рекламния бизнес, към информационни кампании, поради, предполагам, по-ниското заплащане, което има в сферата на културата. Един млад човек иска нещата да се случват бързо и това създава изключително напрежение в колегията. Значи ние говорим за обществени библиотеки на 3000. Това са и читалищните библиотеки в цялата страна. Така че този процент е изключително голям като бройка, но твърде малко са хората, които се връщат в професията след като завършат. Според закона в библиотеките може да работят само квалифицирани служители, каза още Емилия Милкова. За големите градове проблемът с недостига на кадри все още не е на дневен ред, но е неизбежен. Системата за тол таксите ще се забави. Причината е постъпила жалба в Комисията за защита на конкуренцията срещу обявения от Агенция Пътна инфраструктура търг за изпълнител. Изграждането на системата за въвеждане на тол такси по магистралите ще се забави. Това коментира за инвестор инженер Лазар Лазаров, председател на управителния съвет на Агенция Пътна инфраструктура. Причината за забавянето е жалба, постъпила в Комисията за защита на конкуренцията срещу обявената от Агенцията обществена поръчка за проектиране, изграждане и въвеждане на електронна система за събиране на тол такси от автомобилите над 3 тона и половина и за въвеждане на система за електронни винетки. Търгът беше обявен на 5 април и се очакваше изпълнителят да получи до 200 милиона лева без ДДС. Срокът за подаване на оферти е 30 май, а отварянето беше планирано за следващия ден. Компанията подава жалба е с предмет на дейност проектиране, строителство, обзавеждане, строителни ремонти и други дейности. Публикуваната обществена поръчка предвиждаше за товарните автомобили над 3 тона и половина, пътните такси да се плащат на база изминато разстояние, а за леките автомобили за време. Новините от света. През този месец Барак Обама ще стане първият действащ американски президент, който ще посети Хирошима, където преди 70 години Съединените американски щати хвърлиха унищожителна атомна бомба, поставила началото на ядрената ера, съобщава Associated Press. Президентът се надява, че като посети парка на мира, близо до епицентъра на взрива от 1945 година, ще даде тласък на усилията по света за премахване на ядрени оръжия. Но Белия дом се постара да подчертая, че Обама няма да поднесе извинения за бомбардировката. Японският премиер Шиндзо Абе, който ще придружава Обама в Хирошима, заяви, че нито е необходимо, нито се очаква той да поднася извинения. Още от света вижте в следващата хроника. Доналд Тръмп добави още 2 щата при триумфалния си поход към републиканската номинация за президентските избори в Съединените американски щати, докато Хилари Клинтън беше надвита от Бърни Сандърс в Западна Вирджиния. И двата резултата не са изненада. Миналата седмица съперниците на Тръмп се оттеглиха от надпреварата и в Западна Вирджиния и Небраска той на практика се състезава сам. Главният прокурор на Бразилия Едуардо Кардозо поиска от Върховния съд да анулира процедурата за импичмент на президента Дилма Русеф, съобщава Reuters, като се позовава на съобщение на бразилската прокуратура. Междувременно в страната започнаха демонстрации на поддръжници на Русеф. В реч пред част от тях президентът на страната коментира, че няма да подава оставка. Според информационни агенции обаче, сътрудниците на бразилския президент вече са разчистили кабинета й в президентската резиденция в столицата Бразилия. Филмът на Уди Алън «Кафе общество» ще открие филмовия фестивал в Кан тази вечер. 69-то издание на един от най-големите празници на киното започва с рекорден брой заявени звездни гастроли на червения килим и засилени мерки за сигурност заради неотдавнашните атентати в сърцето на Европа, разказва агенция Reuters. Тази година председател на журито е легендарният режисьор на Лудия Макс Джордж Милър. Утро в нашия град на 12 май очаквайте. Какво е бъдещето на сделката между Европейския съюз и Турция? Анализ гледайте след 7.40 в традиционната ни рубрика «Икономически спектър».
Европари за ремонт и нови инструменти. Очаква музикалното училище във Варна. Какво предстои да се случи в Националното училище по изкуствата Добри Христов, ще научим в минутите след 8 от директора Христо Дипчиков. Как се поддържа жив тракийският дух във Варна вече 120 години, ще разберем на връх годишнината на тракийското дружество капитан Петко Войвода от председателя Румяна Вълчева. Разговорът с нея ще видите след 8.30. В 8.50 очаквайте най-новата порция пикантерии, която ни е подготвил колегата Александър Гълъбов в традиционната ни развлекателна рубрика «Кокошинки». От 9 в минутите за култура ще видите разговора на Кирил Аспарухов с Чавдар Гочев Чарли и Цветна Момчилов за джаз-проекта «М-джем» в галерия «Графит». Не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306, вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Спортните новини с Краси Николов започват в 20 часа. Спокойна вечер!